Здравейте, аз съм Шаро Хекс и благодаря на DestopBG днес ще разгледаме тази акклатура на Razer, която е Black Widow Tournament 2014. Преди да започне с ревюто, искам и да направя един бърз анбоксинг да видим какво се крие вътре в кутията. Когато отворим, веднага виждаме един калъф, в който се намира клавиатурата и нейният кабел. След това виждаме и ето този малък пакет, където се намират хилядите книжки за самата клавиатура, плюс яките Razer стикери. Преди да започнем с клавиатурата, нека разгледаме и кабела. Както виждате, той е плетен, което гарантира доста дълъг живот на самия кабел. Освен това, той не е вграден в клавиатурата, което е мега яко, понеже по този начин изключително много улеснява потребителите при ползването на клавиатурата. Благодарение на висококачествената изработка, тази клавиатура може да ви гарантира живот от над 60 милиона клика, в сравнение с очаквания от 50 милиона при стандартите механични клавиатури. Стигнахме и до частта, свързана с размера на самата клавиатура. Както виждате, тя няма numpad, което до някъде е доста голям бонус, понеже прави клавиатурата доста по-лека и по-лесна за пренасяне. С помощта на FN бутона превръщате F бутоните в медийни бутони. Освен това, F9 е специален бутон, с който може да записвате макрота, а с F10 активирате гейминг мода. Освен това, ако цъкнете FN и този pause break, вашият компютър напълно ще заспи. Сега една изключително важна част за самата клавиатура, а именно нейните свичове. Тя разполага с зелени свичове, които са едни от най-бързите, което ще ви помогне изключително много в напрегнатите игри. Освен това, успях да усетя, че копчетата са направени от някаква специална пластмаса, която е доста по-различна от моята и се чувстват доста по-удобни. И така, хората, че в момента се намирам на компютъра, за да ви покажа и софтуерната част на тази клавиатура. Преди обаче да започна това, искам да покажа едно сравнение на звука на Black Widow с моята клавиатура, защото моята не е механична, а това чудо е механично и звучи адски готино. Така, искам да слушате, това в момента ще бъде моята клавиатура. Така, чуете моята клавиатура, сега искам да чуете и това чудо. Не знам. Принципно е доста по-шумна от моята, но знаете, гледали сте ме достатъчно време и знаете, че аз обожавам по-шумните клавиатури, така че това е нещо много готино за мен. Та, време сега да поразгледаме и софтуера. Както виждате, може да си правите различни профилчета, да запаметявате тук разни шорткъти и глупости. Освен това, виждате, че това си е специален макро бутон, за който преди малко ви казах. От тук може да нагласите светлината на логото на Razer в дъното на клавиатурата, освен това може да го нагласите така, че и да пулсира. Имате и гейминг мод, както виждате, за момента дисейва само Windows-ки, освен това може да дисейвнете и Alt F4 и Alt Tab. А освен това може да записвате разни макрота, ако не разбирате с FN бутона и с F9, защото аз лично се обърках с това и предпочитам от тук да си ги записвам. Освен това, когато цъкнете на стас, ще ви се отвори това чудо, където може да включите тракването на различните бутони, което е готино. Може да видите колко пъти сте използвали вашето макро, колко пъти сте цъкнали, например, W-то или някой друг клавиш от клавиатурата, което е адски готино. Не знам дали това чудо го има за Razer мишките, но за клавиатурата това мисля, че е изключително полезно, защото така може да правите някаква статистика, например, на ден колко пъти цъкате или кой си бутон и кой е най-често използван бутон. Така че да си знаете. Та хора, ако се чудите откъде може да закупите тази клавиатура, то може да го направите от DestopBG. Както виждате, в момента клавиатурата струва 159 евро. Освен това може да използвате и моя промокод за цели 6% отстъпка и ще получите бонус ключодържател към вашата клавиатура, а именно ето това ключодържател, което виждате тук. Мисля, че е много готино. Та това ще бъде всичко това ревю, надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да харесате този клип, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Боровия чак с мен, ще се видим в следващия клип. Чао!